Здравейте! Бързам да се прибера, защото след малко започва нов епизод на подкаста по радиото, където с Живко ще си говорим за военните действия между Израел и Иран. Останете с нас, ще се видим след малко. Как ще го наречем ние? Изгряващия лъв... как беше? Надигащия се лъв? Как ти звучи по-добре на тебе? Интересен въпрос за начало. Честно казано, мисля си, че за масовата публика, обикновените хора, израелската операция няма да бъде запомнена толкова с кодовото си име, колкото с резултатите, които евентуално ще постигне, или пък към момента е постигнала. Не случайно казвам към момента, защото така от коментарите, които следя в социалните мрежи, трябва да споделя, че някои от хората, като изключим тази част от коментиращите, които меко казано не харесват държавата Израел, но други споделят с възхищение наистина военната разузнавателна мощ, която Израел има и с която разполага. Това се видя за пореден път. На практика в последните 2 години имаме възможност неколкократно да се убеждаваме в свръхспособностите, дори бих казал, с които Израел има, и способностите, с които разполага да нанася удар срещу онези от заплахите, които създават риск пред израелската държавата. На въпроса ти по-накратко, може и да е изгряващия лъв, но колко ще продължи този изгрев е въпроса. Поставям този въпрос наистина на практика седмица след старта на операцията, която направо хвърли в опасения и в откровен страх хората по света, защото виждаме какви са измеренията на конфликта, който имаме между Израел и Иран. В последните няколко часа, включително американски представители, дори използват в своя набор от, как да го нарека, от методи за притискане на иранската страна, използват включително и споменаването на тактически ядрени удари по така наречените ядрени точки в Иран, местата, където се предполага, че се обогатява уран и се разработва до степен на създаване на ядрено оръжие. И да те спра тук, представяш с каква увереност те се хвърлят в тая битка. Едно, че виждах сега, тук съм отворил картата, предполагам всеки знае, ама просто да се види още веднъж. Една толкова малка страна в сравнение с Иран, така е, тръгва на ожесточена битка и те атакуват. Да. Което това говори за самоувереността и самочувствието, с което разполагат, но и с капацитета. Оттам най-вече. И за това, което каза, всъщност за това, че те искат да вече дори обмислят използването на ядрени оръжия. Имам предвид американската страна. Да. Честно казано, израелския ядрен капацитет е някаква тема табу. Както се казва, всички знаем, че ги има, но никой не признава фактическото им съществуване. Аз лично смятам, че Израел не би се решил на такава стъпка, освен ако няма наистина непосредствена насрещна ядрена заплаха за страната. Но пък от друга страна, Америка е достатъчно сериозен опонент в една такава ситуация, че да предизвика наистина сериозно опасение в
иранските среди и поне според мен тук в изминалата седмица това, което наблюдаваме, може да се каже, че някаква форма на дипломатически шантаж, на блъфове от страна на американската държава и конкретно на американския президент Доналд Тръмп. Само преди няколко часа попаднах на информация от Reuters, която не мога да потвърдя към момента, че Техеран е готов за преговори относно ограниченията за обогатяването на урана, но в крайна сметка, наистина, това е като новина, която тепърва предстои да видим дали ще се потвърди или ще остане заглавие. Имаш представа колко близо са те наистина от това да разработят някакво оръжие? Защото мисля, че преди време аз попаднах на едно видео, което всъщност е през различните години, мисля, че от 95-та насам, на Нетаняху, как обяснява той, че иранците са много близо до разработване на оръжие. Тъй като това е, което изтъкват Израел като причина за атаката, просто и не само те, а и Съединените американски щати, че всъщност всичко това започва поради факта, че Иран не иска да прекрати програмата си за разработване на такъв тип оръжие. Но и ти спомена, че няма достатъчно информация за Израел и каква е тяхната ядрена мощ, но знае ли се наистина какво се случва в Иран и колко близо те наистина са до създаването на подобно нещо? Според експерти, така ще го кажа, Иран не е бил по-близо до това да създаде ядрена бомба. Добре, да речем, правят прогрес някакъв, но... Да, определено. Не случайно и точките, които Израел атакува, далеч не са избрани случайно. Наистина, особено при първите две вълни на удари от страна на Израел срещу Иран, нямаше случайно място и трите центъра за развитие на ядрено оръжие в Натанс, в Арак и Шафан, ако правилно ги произнасям, бяха солидно ударени, включително в последните дни. Виждаме с едно видео, между другото, извинявай, че пак те прекъсвам. Точно така и мисля, че ще е много на място да използваме това видео, което с тебе споделихме по-рано в хода на целия конфликт. Говори се за едни центрофуги, които се използват за обогатяването на урана. Те са изключително важен елемент от подготовката на ядреното оръжие. Същевременно пък преди няколко дни станахме свидетели, в последните 2 дни всъщност станахме свидетели на това как Израел атакува включително и единствената иранска ядрена централа, която използва, между другото, руско гориво. И в тази изключително напрегната ситуация, поне според мен, е важно да се съсредоточим върху няколко аспекта на конфликта. Ако разсъждаваме върху ситуацията такава, каквато я виждаме към момента, и тя е доколко едната или другата страна би успяла да постигне своите цели. Тоест, доколко Израел с ударите, които осъществява, ще успее да самостоятелно да приключи ядрената програма на Иран и от друга страна пък способен ли е Иран с ответните си действия да накаже, както се казва, на това действие на Израел спрямо себе си. Тук ще споделя, преди да започна да коментирам всъщност, ще споделя, че аз категорично вярвам, че няма вариант, при който да станем свидетели на сухопътна война, такава каквато се води на територията на Украйна активно от 3 години и половина вече. Да, сега само да намеря и визуализация на това. Тук, ако можеш, ако искаш да ще спирам, виждаш ли точно за какво става? Значи, тук сега се вижда, това е територията на Иран. Тук се говори за планините Загрос, ако ги или планинската верига Загрос, тяхната, да я нарека, стара планина. Адекватно е, да.
Ето с това започва видеото. Тук след това има Елбурс, което пак така споменава се. И ето има източна планинска верига. Интересно видео, да. Да продължи своя коментар, който... Основно, знаеш ли, не толкова заради географските особености на Иран, преди всичко заради чисто политически, ако щеш, чисто логистично провеждането на подобна война в настоящата ситуация е нещо немислимо. Истината е, че Съединените щати не го направиха преди 20 години, не го направиха преди 10 години, няма да го направят и сега, защото те видяха до какво води, т.е. до какво не води една подобна операция в Ирак. В крайна сметка, смея да твърдя, че американската дипломация не би направила подобна крачка, защото не се вижда абсолютно никакъв позитив от нея. По простата причина, че много трудно, дори да завладяваш територии, много трудно може да се контролира едно население, но това като скоба. Връщам се отново на разговора, който поставих за това колко постижими са целите на едната и на другата страна. Според мен, наистина впечатляващо представяне в първите дни от страна на Израел с начина, по който прецизно нанася удари. Твърди се, че на практика половината от установките, които Иран използва за изстрелването на балистични ракети, са били унищожени, включително са нанесени много тежки удари по летища в Иран. Иран има сериозни проблеми с капацитета и съвременността дори на своите военновъздушни сили. Същевременно иранската армия понесла и сериозни удари по противовъздушната си отбрана. Вече коментирахме ударите по така наречената ядрена инфраструктура, но генерално погледнато, ако въпросът е може ли Израел сам да прекрати чрез своите военни действия ядрената програма на Иран, по-скоро смятам, че израелската страна няма този ресурс. Споменава се това, че част от инфраструктурата на Иран е разположена на много голяма дълбочина, която нито една израелска система към момента не може да достигне. Има такива американски бомби, JBU-57, мисля, че да, които са силно проникващи. Според това, което съм чел като информация, става въпрос за поразяване на цели на 50-60 метра дълбочина вкопани. Ето това е оръжие, което потенциално би могло да нанесе наистина фатални последици за иранската ядрена програма. Но тук големия въпрос всъщност е... Да, другия въпрос е, знае ли се точно къде са тези обекти? Да, знае се. Знае се през различни източници. Разбира се, тази информация не се събира от уста на уста, това трябва да е ясно. През различни секретни разработки наясно са и израелските служби и американските такива, къде точно трябва да нанесат своите удари. Добре да споменем тук, че израелските служби са едни от секретни служби, са едни от най-сериозните. Не, те се доказаха. Доказаха. Аз дори шеговито ще споделя публикацията на мой познат експерт в областта повече на икономиката, който преди няколко дни написа, че в общи линии, ако Израел си даде малко повече зор, ама не много, за около 48 часа може да се справи дори с държава като Русия. Сега, че това няма да стане точно така, както шеговито го написа въпросния потребител на Фейсбук, е ясно, но израелските тайни служби наистина
могат спокойно да бъдат наградени с още едно отличие след операцията с пейджерите от миналата година, която тотално разстрои действията на Хизбула. На практика, всъщност, какво виждаме? Израел удари основата на най-голямата, пряката заплаха за съществуването си, поне така я определят в Израел, когато говорим за Иран. От друга страна обаче, споменах, че според мен Израел сам няма капацитета да проведе до край тези действия, т.е. няма да има непосредствена политически успех акцията, която започнаха. Това е моето мнение. От друга страна обаче Иран няма капацитета да възпре агресията срещу себе си от страна на Израел, т.е. иранските сили към момента показват, че да, разполагат с голям брой балистични ракети, някои от тях с свръхзвукове, както се вижда, документирано вече многократно. Дори израелската противовъздушна отбрана, която е може би най-добрата в света, не успява да се справи с големия брой балистични ракети, които Иран изстрелва към Израел. Сега, други експерти пък казват, че някои от ракетите до голяма степен са пропускани, тъй като се оценява тяхната траектория, преценява се дали мястото, на което ще паднат, представлява висок или нисък риск от гледна точка на военния потенциал на Израел. Да речем, някой, ако отиват към пустинята или нещо подобно, те автоматично се пропускат, нали така? За това ли говориш? Да речем. Включително има случаи, в които ако самата противовъздушна отбрана засича 4 цели, 3 от които летят към военна инфраструктура, една към цивилна, и трябва да се вземе решение коя от предвид капацитета в дадения участък, коя от целите да бъде свалена. Усилията ще бъдат насочени към трите, които заплашват военната инфраструктура. Нека така да го кажа, без да бъда експерт, но в крайна сметка използваме, както се казва, отворени източници на информация и имаме възможност да проследяваме мненията на експерти. Да, и аз гледах интервю на един такъв, мисля, че гостуваше в Дарик радио, ако не се лъжа. Той говореше за пък едно такова насищане, което се получава, когато, да речем, Иран атакува Израел, и защитната насищане с ракети, говоря. И с дронове. Дронове по същия начин. Да, получава се така, че просто те са изключително много. Може би защитните системи тогава на Израел получава се претоварване, или по-скоро наистина става вече прекалено трудно, дори от към брой ракети, с които разполагат, се получава прекалено трудно да обхванат всички и да да неутрализират абсолютно всички. В крайна сметка става така, че някои преминават. Просто това, което ти спомена, системите работят много добре, защото приоритизират определена цел спрямо друга. И аз всъщност до така информация достигнах, че така се получават наистина нещата. Сега вече дали има нещо, дали има грешки при самото прихващане, също може би се получават, но когато имаш насищане, грешките стават повече и повече. Което, между другото, ще кажа, че такова насищане е една от малко да изляза извън темата, е такава стратегия при някои кибератаки. Трафика, за да се прекъсне трафика към определен вебсайт, той да блокира, се получава част от или една от кибератаките всъщност е такова пренасищане. Просто се изпраща прекалено много трафик към адреса, да речем, и оттам един обикновен потребител, и когато също системата не може да го консумира толкова бързо,
се получава така, че просто може да се чакаш сайта да се заради и в определен момент да ти самата връзка да прекъсне, казвайки, че в момента не е достъпен. Такива са някои от кибератаките, за които прочетох, които се случват не само при такъв конфликт, но и са едни от най-често срещаните атаки, които могат да се случат на всяка една организация, но вече прочетох, че Иран използва такъв тип атаки вече срещу Израел и техни определени онлайн системи. Да, и обратно. Да. Точно така. Извиняй пак, че те прекъснах, ако искаш да върши мисълта си. Знаеш ли, разсъждавайки върху това какво предстои, според мен ключово ще бъде решението на Доналд Тръмп по какъв начин Съединените щати ще се ангажират с този конфликт, защото към момента е видно и е ясно, че чисто логистично и с предаване на ценна информация Америка помага на Израел. Големия въпрос, поне според мен, е дали Съединените щати ще се ангажират пряко с нанасянето на въздушни удари на територията на Иран. Може би това е въпроса, който предстои да получи своя отговор в следващите дни, може би дори седмица, защото виждаме тук в последните часове се спекулира за това всъщност администрацията на Тръмп какво време дава на иранските лидери, тези от тях, които са останали живи. Между другото, ние пропуснахме да споменем, но една от причините действията на израелските тайни служби да бъдат оценявани толкова високо е именно поражението, което нанесоха в личния състав по висшите позиции в иранската държава, отбранителни сили, армия, разузнавателни служби и така нататък, политическо ръководство и включително с смъртта на вече 10 или може би 15 учени, които са ангажирани в разработването на ядреното оръжие. Се връщам отново на Съединените щати. Честно казано, тази демонстрация на сила, поне към момента, която наблюдаваме с преместването на част от флотилията, от кораби, от самолети от Съединените щати към бази, които са разположени в региона, включително в Европа, прави впечатление, че щатите изтеглиха своите части от някои от базите, които попадат в обхвата на иранските ракети. Това от една страна може да е ясна заявка за предстоящо ангажиране с този конфликт, но от друга страна пък и може да е дипломатически блъф, на който самия президент Доналд Тръмп се надява, защото според мен на Доналд Тръмп му е пределно ясно, че дори ангажирането на Съединените щати с нанасенето на удари в Иран ще има своята цена. На първо място не са изключени поражения, загуби включително. На второ място е ясно, че това ще нанесе много сериозно сътресение върху глобалната икономика, преди всичко през цената на петрола, нещо с което Тръмп се хвали в последните месеци, именно че откакто е начало на американската държава, цената на петрола е станала далеч по-поносима. Така беше наистина допреди може би 10 седмица, откакто започна операцията, има ясен тренд по увеличение на цената на петрола. Тоест, аз лично смятам, че самия американски президент не е до толкова убеден в решението, което трябва да вземе, защото то просто не е лесно. Може би отстрани изглежда твърде лесно, ще отидат някои от стелт бомбардировачите на Америка като B-2 с F-35, ще нанесат удари, но оттам нататък ми се струва, че би било изключително трудно
изключително трудно слагането на край на този конфликт. Опасявам се да не се стигне, както в Украйна, до една точка, след която на практика затихването и извеждането на конфликта от активната му фаза ще стане почти невъзможно или на изключително висока цена от гледна точка на компромис, който нито едната, нито другата страна са склонни да направят. И това може да въвлече не само целия регион, може да въвлече целия свят, защото истината е, че Иран се намира на такова място, което с чисто геополитически може да търгува, както се казва, с този компонент. По-рано ме накара да отворя тази снимка. Умруския прото, който между другото е може би най-важният енергиен проток в света, защото през него минават около 21 милиона барела петрол дневно. Това е наистина колосално количество, което има много съществено измерение върху нормалния търговски процес при търговията с петрол в света. А говори ли се 21 милиона, това е, да речем, в нормални дни? Сега по време на конфликта говори ли се това, доколко са спаднали всъщност? Не съм попадал на такава информация, дали към този момент има спад, но така или иначе стои заплахата от страна на Иран, че ще блокира този проток, което неминуемо ще даде отражение и то много рязко и много категорично върху цената на петрола, тъй като от тук наистина количествата, които споменах, те се насочват към големи консуматори. На първо място Китай, но трябва да споменем също Япония, Индия, включително Южна Корея. Поне според мен блокирането на Умруския проток е ход от страна на Иран, който ще има незабавни действия от страна на редица държави. Замислих се, като казвам редица, колко точно, но абсолютно всички ще бъдат засегнати. Впрочем, все пак споменах Китай. Китай се води като една от великите сили, която би следвало да е тясно свързана с Иран. Друг е въпросът, че нито Китай, нито Русия към момента дават сигнали, че по някакъв начин са склонни да се ангажират и да защитят своя партньор. По-скоро Русия играе ролята на някакъв посредник в този конфликт, което повдига въпроса пък каква е целта, която Кремъл и Москва имат да вземат точно тази позиция, и това респективно носи въпроси пък и за другия конфликт, този в Украйна, и дали не опитват по някакъв начин да издействат нещо за самите себе си. А те с Русия имаше едно видео, на което попаднах преди, дали даже не от началото на тази година, подписват едно споразумение, с което за взаимопомощ, военна взаимопомощ. Мисля, че това не важи за директно участие във война, ако една от двете страни това беше посочено. Да, действително си прав. Действително си прав. Но в момента, да речем, ако сега до този момент Иран е помагала на Русия с дронове и друга техника, ето ти спомена, и други ресурси си имат, шафран сигурно им изпращат по някакви канали. Но какъв е... до този момент Русия изобщо има ли някакво... по някакъв начин дори... Тъй като аз не съм парал на никакви изявления и нямам идея дали нещо... някакво изказване има по темата или дали те подпомагат по абсолютно някакъв начин Иран. Това е нещо, което ми е... В общи линии, така ще го кажа шеговито, но ние сме с вас. Горе-долу така звучи помощта на Русия към момента. Ти спомена това споразумение, което само преди няколко дни обаче от руска страна дебело подчертаха, че то не включва
каквато и да е ангажираност в областта на отбраната. Тоест, за разлика от член 5 на Северноатлантическия договор, залегнал в създаването на НАТО, тук няма ангажимент, при който ако Иран бъде нападнат, респективно Русия или пък Китай, но конкретно коментираме Русия, е длъжна да отговори. Това не се случва. Между другото, Русия имаше своите ангажименти по отношение на Армения, но видяхме какво се случи на два пъти през 2020 и 2023 година, така че, както е казал големия германски политик Бисмарк в края на 19 век, договорът с Русия не струва и хартията, на която е подписан. Може би това в най-голяма степен отразява и или по-скоро говори за мястото на Русия в момента в създалата ситуация в Близкия изток. Аз съм сигурен, че Русия много правилно и руския политически елит много правилно разтълкува ситуацията и се опитва да извлече преки ползи от създалата се криза, които да използва на терен в Украйна. Смея да твърдя, че съм убеден дори, че това е водещето за руската дипломация. Ами атаките май сериозно се продължават. И по-важното, по-важното да видим. Сериозно се ги бомбардират. Да, кажи. По-важното е, вижда се вече пределно ясно колко различна е позицията на Съединените щати, които дори отказаха да подпишат обща позиция за Украйна в рамките на този формат Г7, който се проведе в началото на седмицата. Това е абсолютно категорично ясен знак за промяната в позицията на Америка, т.е. от подкрепяща Украйна в посредник между Украйна и Русия. Аз вече съм имал възможност да казвам, че това е, може би, изключително грешна позиция и изобщо подход на новата американска дипломация в лицето и на Доналд Тръмп, но така или иначе очевидно Съединените щати виждат непосредствена перспектива и възможност от воденето на такъв курс на политика. Да, и аз, между другото, тъй като фокусът, поне моя съвсем се измести покрай създалата си ситуация в Иран. Той се измести не само твоя, измести се изобщо и на анализаторите, които следят и на медиите, и на всички. Да, където има гледания там. Не, Украйна отдавна слезе от медийното внимание. Тоест, независимо от това колко цивилни жертви има при поредната руска атака над украински градове, както показваш и ти в момента, това не е нито трета, нито четвърта, нито пета новина, напротив, останало е съвсем назад и е нещо, с което свикнахме, а пък трябва да имаме предвид, че това е най-голямата опасност за Европа, особено в светлината на предупреждения, че до края на това десетилетие Русия ще нападне страна членка на НАТО. Но да оставим това за друг разговор, който предстои, за съжаление. Сега не казвам, че всеки трябва да гледа Владимир Зеленски, но за да ви се измества фокуса понякога, може би трябва тук в search менюто, като дойде нещо на акъла, я да видя какво се случва там, да потърсим сами, защото ако гледаме винаги на топ страниците какво се появява, не знаеш, доста лесно между другото, да споменем нещо за нашите зрители с теб. В последните 3-4 дни се опитахме да намерим ирански източници на информация. За съжаление, няма нещо различно, което да можем да покажем. Имам предвид, че включително удара с балистична ракета по болницата в Бершева или други цивилни сгради е нещо, което така или иначе специално в платформата X може да се види съвсем свободно. Прекъсвам те само, за да ти покажа какво видях в Daily Military.
когато точно всъщност преди да започнем разговора с някои кадри от иранска ракетна атака. Ето тук една такава, която е поразила Бершева, и още една в Тел Авив. Не се споменава много относно това, но просто тъй като по едно време наистина се говореше основно за израелски атаки. Не знам, може би те са по-силни в социалните мрежи или повече се споделя, или не знам, интернет трафика между другото в Иран също е така умишлено, доколкото разбрах, лимитиран. Но поради една или друга причина моето впечатление беше относно това, че Израел се справят като че ли по-добре, точно заради това, че бяха отразени повече техните атаки. Ето сега виждат се и някои други с такива, които са от Иран, но доста по-малки. Пуснах един коментар тук в самия чат на Dere Military, като ми беше отвърнато за болница в Бершева. Не съм сигурен дали става въпрос за Тел Авив, но такава е била ударена. Да. Но някак си, не знам, покрай теб, ако нещо друго ти се върти в главата, знам, че продължават ракетните обстрелвания от едната и от другата страна. Категорично. Да. Категорично продължават и ще продължат, но има и някои други индикации. Например това, че все пак ирански дипломати водят разговори с представители от три европейски държави – Франция, Великобритания и Германия. В общи линии може да се каже, че по този начин Иран търси посредник, за да се стигне и до някакво дипломатическо решаване на създалия се чисто военен конфликт, но отново се връщам на това, че за мен лично решаващата роля е на американския президент Доналд Тръмп и това в крайна сметка той какво ще прецени като действие. Дали да се ангажира пряко с нанасене на военни удари по цели в Иран или пък ще използва следващите дни за така агресивна, но все пак дипломация. Да, неговите златни 2 седмици, не знаеш, точно така. Също се случва така, че се оказват и повече. Доста от нещата, които той споделя, нямат нищо общо с реалността. Ти го изрази по същия начин. Просто ето даже виждайки, нали, докъде стигнати изявленията му, че тъй като той в началото беше на съвсем друга позиция, сега някакси вече изразява одобрението си към това да се извърши такъв акт срещу Иран. И да, ето, тук мисля, че с тебе попаднахме едно видео от самото начало, просто припомняме, както се казва. Да, само да го намеря. Та включително и аз преди малко ти изпратих на чата, също може да го пуснеш. Да, видео от израелски прецизни удари по противовъздушната отбрана на Иран. За мен това, което исках да спомена, действително към момента липсват, не казвам, че ги няма и не са се случили, но липсват материали, видеоматериали за ирански попадения върху военни обекти в Израел. Същевременно виждаме и това, което сега пускаш, и много сателитни снимки, които потвърждават, че Израел наистина нанася изключително болезнени за военната, за отбранителните способности на Иран удари, действително. Да, от Израел последното видео, което видях и мисля, че в момента не мога да го пусна, хора, които се намират в
подземни паркинги, там общо взето се спът в палатки и така нататък, което говори за това, че всичко... Впрочем, видеото, което сега показваш, е много любопитно за мене. При други обстоятелства в Украйна за подобно видео най-вероятно човека, който го прави, ще понесе последици, защото конкретно в Украйна има забрана за това да се показва мястото, на което се е разположено противовъздушната отбрана. Тук виждаме много ясно това. Да, в Украйна мисля, че е по същия начин. Има забрана, има такъв закон, ако не се лъжа, и подобни неща. Той не трябва да е. Той не трябва, защото в крайна сметка това само ще помогне на врага, който се опитва да нанесе максимално голям удар върху военния потенциал на държавата. Да, ето това е видео от 13 юни. Да, това са от... Да се види просто, за хората, които не са виждали всъщност за какво става въпроси, как някои от ракетите преминават. Между другото, тук е мястото, може би, да спомена няколко неща, които така съм си понахвърлил, но на практика на Израел има изключително технологична, модерна и силна многостепенна система за противовъздушна отбрана. Железния купол Iron Dome, както е известен, прашката на Давид също е система, която се използва за срещу тактически балистични ракети и крилати ракети, Стрела 2, която е система за среден обсек, но определено това, което в този конфликт приковава вниманието, доколкото виждам на хората... Кое е Iron Dome? Само извиня, че те връщам, ама да покажем някои снимки тук. Това може би, нали? Една секунда. Да, това е. Точно така е, но героя на вечерта, образно казано, всъщност е една от най-новите и модерни системи на Израел. Arrow 3, Стрела 3, както се превежда. Това е наистина една от най-напредналите в света. Екзоатмосферни системи за прихващане на балистични ракети, като е разработена с цел защита на Израел от ракети с голям обсек, включително такива, които носят ядрени, химически или биологични бойни глави. Да. Тук е интересно... те в момента се пазят, те не се използват толкова, тъй като... Използват се. Използват се. Дори имаше информация, че Иран е успял да пренасити използването на тези системи, поради което в момента броя на ракетите от този тип е по-малък, заради което и така се използват по-ограничено от Израел, но дали това е така, естествено няма как да разберем, но според мнението на експерти, действително тази система Стрела 3, ще казвам българското наименование, се е доказала като изключително ефективна и дори превъзхождаща американския еквивалент. Мисля, че системата беше ТАТ, така се произнася, което идва да покаже колко напреднал е израелския военен отбранителен комплекс. И те се ги правят в Израел, предполагам. Да, точно така. Така. Но очевидно това е бъдещето. Страх ме е да си помисля къде точно е българската държава в разговора, който водим, но да не... със сигурност назад, но мисля, че и като цяла Европа са... Знаеш ли кое е любопитното? Любопитното е, че всъщност точно този комплекс Стрела 3 е противовъздушна отбрана, която Германия закупи за около 4 милиарда евро преди около година или две. Мисля, че в края на 2023 година, така че много
много скоро Германия може да се окаже с една от най-добрите системи за противовъздушна отбрана. Германците така или иначе разполагат и с прочутата американска система Patriot, включително и последната доработка PAC-3, както се води. Отделни такива единици от тази система има и в Украйна, но техният ресурс е изключително ограничен, за да могат да се справят с свръхнасищането на всякакъв тип ракети и дронове. Да. Аз си мислех докъде са стигнали Полша, тъй като те от доста време си, между другото си, така, отделят голяма сума пари на годишна база за мога да кажа отбрана. 4%. 4% от брутния вътрешен продукт, което е абсолютен рекорд в рамките на НАТО. Да, но и в същото време докъде са те с оръжията, тъй като сега не искам да мисля толкова за напред в бъдещето и надявам се да не се случи, но всеки в главата на всеки се върти за това, че Русия може да атакува в даден момент. И идеята ми е там до каква степен следващия на границата точно Полша. Точно Полша, да. Колко е подготвен. Със сигурност преди евентуален конфликт ще им трябва подкрепа. Отново искам да кажа, че не се надявам на подобно нещо, но просто ми е интересно доколко те са подготвени, но предполагам, че отделяйки 4% от брутния вътрешен продукт, мисля, че така им дава едно предимство пред много други европейски страни. Дори не знам, защо трябва да ги сравнявам, но да. Ако искаме по-скоро се надяваме на някаква защита подобна, то да не е от някой като България, който да, това е, което исках да кажа. Истината е, че тук само ще спомена, че на практика руската военна агресия в Русия с нейното начало започна един процес по хайде така да го нарека оформяне на Полша като притегателен център, като страна, която чисто политически като авторитет израства. Това се вижда много ясно днес в 2025 година и действително на Полша се възлагат най-сериозни очаквания и надежди да възпре потенциална бъдеща руска военна агресия в региона на Прибалтика, както изобщо по целия източен фланг на НАТО. Според мен Полша има ресурс за това и по отношение на военно-въздушните си, сухопътни, морски сили. Разбира се, всичко това е в процес на развитие, защото само в последната година последните всъщност 3 години, поляците сключиха няколко значителни военни договори, включително с Южна Корея за доставката на стотици танкове. Същевременно пък успяха да разработят изцяло полска бронирана машина за пехотата, което е изключително Бурсук се казва въпросната система. Изключителен успех за полската отбранителна индустрия. Работи се по придобиване и на хеликоптери. Една сделка с Америка, която като че ли, доколкото виждам, отнася повече критики, отколкото поздравления, но така или иначе процеса на светкавична модернизация в полската армия тече с много сериозна скорост, каквато ние в България изобщо не може да си представим. Аз споменах, Полша има по-висок процент на разходи за отбрана от брутния си вътрешен продукт, отколкото Съединените щати имат. Америка отделя около 3,6%, Полша достигна 4%. Ние в България
така се хвалим, че са около 1,9-2, но както се казва, на 20-та година от влизането ни в НАТО най-накрая постигнахме целта, която така или иначе е поставена 2% от брутния вътрешен продукт. Сега малко да тръгна аз в друга посока. По-рано поговорихме и на тебе да ти дам почивка, че сигурно се измори да говориш. Говорихме се за киберсигурността и също свързано е с темата, естествено. Тъй като споменах вече за една атака такава, която... за един тип атаки, които вече така, за които сме информирани и които двете страни се разменят. Но може би малко повече да наблегна на тази тема, тъй като веднага, щом един конфликт такъв започне, дори и по-рано, започват подобни дейности в онлайн пространството. И в този случай така паднах на информация относно една групировка, която на английски се казва Predatory Sparrow, тук на фаси или на персийски език. Не знам тук как да го пренеса това, но ето така, Гонджешке, Даранде, нещо такова. Те са произраелска организация. Започва тяхната дейност, така официално се води от 2019 година с някои атаки до днешна дата по железопътни не по железопътните линии, а по железопътната организация. Също колкото разбрах и Министерството на транспорта са ударили бензиностанции в Иран, най-различните. Сега, мисля, че в рамките на един или два дни става на 17-18, ако не се лъжа, започват още една серия с удари, като едната цел е Nobitex, която е, представи си го като, ето тук споделям техния профил в X, е такава платформа за крипто операции, най-голямата, ако не се лъжа, в Иран. И мисля, че щетите се оценят на колко беше точно, на 90, чакай малко, ще намеря ли статията, която прочетох. Само секунда. 90 милиона. Само 90 милиона ли беше? Да не те излъжа. И мисля, че не го спелвах правилно. Само секунда. Да. Мислех, че съм го записал. Ето, да. Ето за тази статия. Говоря или напада. Ето, 90 милиона откраднати, 90 милиона долара. Това е една от сериозните атаки, като ето до момента дори, да речем това, което е тяхната страница и тук имаме достъп до вебсайта. Сега, ако се опитам да го отворя, се вижда, че не работи. Минали са офлайн и споделят тук апдейти между другото за това как вървят нещата, но според последния такъв на 19 юни ето все още съобщават за това, че общо взето има неща, по които още трябва да работят, за да отстранят абсолютно всички щети. Дори не знам, тъй като не се предоставят абсолютно никакви детайли, не се знае всъщност дали, тъй като това вече те споменават за 90 милиона, но ако се замислиш и този сайт е спрян и цялата платформа не работи от 19 юни, или по-рано, всъщност от 18, когато са ударени, вече може би тези щети са повече. Тъй като са пропуснати ползи, да наречем едно от нещата, за които се сещам. Но ето тук едно от част от съобщението гласи, че ще се надяват в следващите 4-5 дни да възстановят абсолютно всичко. Пак за повече информация, предполагам, който иска може да посети сайта. И другия удар такъв беше ден по-късно, ако не се лъжа, на най-старата иранска банка.
Не знам, за това прочел ли се нещо? Признавам си, че не съм попаднал на тази информация. Ето и техния сайт и ако се опиташ да го отвориш, сега не знам дали има някакъв бан, такъв какъвто беше наложен след началото на войната в Русия, може би пак заради трафика или за нещо друго, но и тук имам проблеми с зареждането на сайта. Ето, не става просто. Но и там са ги ударили стабилно. Тук нещо, което мога да ти покажа е, може би, тази снимка на един банкомат, който не работи. Просто никаква връзка с банковата система. Хората не могат да теглят пари и общо взето, така, да, даже тук трябваше да го проверя дали няма някакъв фейк и направих скриншот на съобщението и се оказа, че наистина е на този език персийски. И тук само искам да погледнеш банкомата. Да. Колко години назад ни връща? Ами да, виж сега, то и навсякъде ги има такива стари парчета, не, може би наистина и те си ги обновяват с времето, но да, забелязах аз колко е сериозно изхабен. Използвали са у хората, послужиме добре, но в момента, за съжаление, не работи, което наистина сега ние се шегуваме, но се представяме колко зле могат да бъдат нещата, когато не можеш да изтеглиш пари, пък да не кажем, ако и оттам връзките към абсолютно всички търговци и чрез устройства бъде прекъснат. Така че за хората и отново наистина, за да вмъкне малко човечност в цялата тая работа, е, че пак обикновените хора страдат от цялото това нещо и не мога да се представя в момента, освен това, което се вижда от балкони, хора заснемат, всички са в някакъв шок след паднали бомби до тях и какво ли не, ако са оживели изобщо. Какво е напрежението, през което трябва да преминават, когато ето, като пример или като подобни примери, да не могат да се изтеглят пари, да трябва да напускат столицата, тъй като има сериозни нападения, с изтребители летят наляво надясно, не знаеш кои са твои, кои не са, пълен хаос, съм абсолютно сигурен, че е навсякъде. Ужасна картинка, но да, откъм това какво всъщност причиняват и хакерите в една подобна установка, допълнено към това, че имаш ограничен достъп до интернет, вече относно това дали има такива прекъсвания на връзката, дали хора могат да се свържат с техни близки. Нямам представа дали такова нещо се случва, но не е изключено. Особено когато определени инфраструктури толкова важни са засегнати. И двамата знаем и от предишен опит, че комуникацията е едно от категорично най-важните неща. Да. Та не бих останал изненадан, ако хората имат прекъснат достъп от време на време. Колкото и в начален стадий да се намира цялата тая война. Това е между другото относно кибератаките. За съжаление нямам нещо повече, което да добавя, но това не е малко, а вече за това, което се случва на територията на Иран, вече за Израел споменахме двамата по-рано, че има такива и от двете страни всъщност атаки, които са с цел предотвратяване достъпа до определени сайтове, но просто с по-различна технология. Една новина от последните минути да съобщя, че в Женева са започнали първите преки разговори между европейски представители и Иран. Първи от началото на конфликта, който започна миналия петък, само че преговорите се случват на фона на продължаващата размяна на удари между Иран и Израел. Между другото, иранците са категорични, че ще седнат отново на масата на преговорите с Съединените щати, единствено ако бъдат спрени израелските удари по територията на Иран. Аз, ако мога така в обобщение да кажа, смятам, че
предстои ситуацията да се развие, може би в следващите 3-4 дни, но отново ще подчертая, че до голяма степен развръзката зависи от решението на Доналд Тръмп дали ще ангажира американските военни пряко с този конфликт. Една такава стъпка, между другото, поне според мен, има твърде непредвидими последици в чисто глобален план, поне според мен. Ами, да, и знаеш какво, за друго нещо исках да те питам, тъй като е важно да се гледа, нали, голямата картинка, така да обхванем. Точно така. Виждаме какво се случва в Европа, виждаме какво се случва в Близкия изток за тези два основни конфликта. То трябва да се вземат предвид много неща, дори когато се говорим за голямата картинка, но говорейки се така, поставяйки се нещата на картата по този начин, и виждаме как дори щатите вече започват обмислене. Сега още не са се намесили директно с свои ресурси. Ще се види, да, в следващите 2 седмици. Но има други страни, които също представляват огромна заплаха, които стоят и подкрепят една или друга страна. И ми е интересно, взимайки това предвид, че са в момента като наблюдаващи, как ги виждаш ти лично нещата? Дори, не знам, така като погледнеш нещата, как ти лично ги виждаш? На къде отива? Кога виждаш, може би, ако, нали, се развият така нещата и продължи тази война и се превърне в нещо по-голямо, можеш ли да направиш нещо като анализ на това, на къде ще се завъртят и кой как ще иска да използва ресурсите, които са му налични, нещо подобно. В не толкова супер дългосрочен план, но по-скоро отвъд това, което, да речем, виждаме сега като конфликт в Израел и Иран, който е най-скорошния. Не знам дали се зададох въпроса по най-правилния начин. Аз те разбирам напълно. Само една ретроспекция да напомня, че от есента на 2020 година на практика можем да кажем, че света се намира в една нова реалност. Тогава с регионалния конфликт между Азербайджан и Армения. След това ситуацията се разви с руската военна агресия в Украйна. Последва отново втора фаза на конфликта между Азербайджан и Израел. След това нападението от страна на Хамас над части от Израел, което предизвика и пък ответните действия на израелската държава. И стигаме до наши дни, това, което се случи миналата седмица, някъде по това време, може би. Всичко това идва да покаже, че света е в активната фаза на тотална глобална несигурност. Аз не случайно много пъти съм коментирал и съм споменавал, че тази стъпка, която беше направена от Русия в Украйна, не просто дестабилизира региона на Европа, тя дестабилизира един ред, който в рамките на около 75-80 години при всичките му кривини и недостатъци беше осигурил сравнително спокойствие тук в тази част на планетата. В този смисъл, какво може да се случи конкретно от конфликта, който наблюдаваме и коментираме днес с тебе? За мен категорично най-лошата развръзка би била потенциално използване на тактически ядрени оръжия. Искам да вярвам, че това е в зоната на немислимото, нещо, което не може да се случи. Добре, но това ако стане, какво следва там? То, че ще е катастрофа със сигурност, но да речем, ако се случи Израел или щатите по някакъв начин атакуват Иран и там се случи нещо подобно, това означава ли, че ще има задължително ответен удар? Дали означава, че вече и други страни като Русия ще се чувстват още по-свободни да направят нещо подобно? То точно това според мен е разковничето. На практика Иран няма как да отговори на нещо подобно, но нещо подобно може да се случи в Украйна, използвано от руската страна.
И тогава, между другото, едно такова действие би било до някъде. Няма логика в него, но ще се използва прецедента, който вече е създаден от страна на Израел или Съединените щати, но аз пак казвам, не смятам, че ще стигне до нещо подобно. Дори споменах по-рано в разговора, анонса в тази посока, който някой от американските дипломати някъде тайно е казал или пък не толкова тайно, според мен е част от играта на дипломацията, на блъфа, ако щеш дори, за да се стигне до окончателно решение, което да изглежда като триумфална победа за Израел и за Доналд Тръмп. Това усещам аз. Не смятам, че света е стигнал до там. Да, ако се замислим, следващата стъпка в този пъзел, който описах, е Китай да нападне Тайван. И да, тогава най-вероятно ще се намираме на прага на световен конфликт. Според те ще има ли някой, който да защити Тайван в тази ситуация? Защото щатите вече преминават на един фронт, да речем, ако преди беше източноевропейския, сега съвсем се отдръпнали и минават на този в Близкия. Съединените щати. Дали обаче могат да играят... аз какво казах? Съединените щати ли казах? Съединените щати, но не само Съединените щати. Виждаме, в последните години бяха подписани няколко договора, включително с Япония, включително с Австралия и с Южна Корея. Аз наистина ще ми се да не мисля в тази посока, защото поне в последната година, като че ли там понамаля дрънченето на оръжията, но така или иначе остава рискова ситуацията. Да. Което наистина, това си мислех всъщност така, поглеждайки нещата, че ако и Китай се включи, вече става доста по-сериозно и мисля, че така пак обвързвайки с нещата и някакси, да не казвам враговете, които Тръмп се създава, но някакси разцеплението на целия натовски съюз и западен съюз, може да му изиграе лоша шега. Сега това много зависи от това и как всички, които са така да ги наречем противниците, като Китай, ще се изиграят те картите, но да бъдеш на два фронта някак си не ми се струва най-изгодното решение. Може би затова и щатите в момента търси по-различно решение, но с всички тези движения, които ги виждам, независимо от това какво се говори, едва ли са някак си напразни всичките тези движения. Казваш два фронта, обаче погледни по отношение на Русия, Китай, Иран, ние на практика имаме два фронта в момента, нали така? Ако разглеждаме тези три държави, но щатите, аз говоря за щатите, като като цяло конфликтите се развиват основно на тези два фронта, но САЩ като че ли избягва да бъде на два фронта. Логично. Да, но пък се открива един момент, в който може да се получи така, че ще трябва, освен ако не мислят по някакъв начин да изоставят Тайван, ако китайците решат да се ги дръпнат по някакъв начин. Знаем ли, да оставят примерно на Австралия и Япония да се справят там, както оставиха Европа да се справя с Украина. Европа да се справя с Украина, да. Наистина ще се види. Да, ще се види. Доста неща трябва да се вземат предвид и понякога, колкото искаме да предвидим нещо, предполагам специалисти като Руслан Трат могат да напишат съобщение 2 дни преди всъщност да има определено действие, като се анализират, но в момента може би още е прекалено рано. Китай са се изразявали между другото, ако не се лъжа, в началото и то само веднъж, като
Прав ли съм? Може би след това е имало друго изказване, но това, което стана на мен като спомен е това, че общо взето да се успокоят нещата. Да, успокояват, искат просто деескалиране на ситуацията. Имаше разговор включително между Си Цзинпин и Владимир Путин, в който, доколкото разбираме, основната тема са били събитията в Близкия изток. Няма как да е иначе. Иран е много важна част от външно-геополитическия пъзел, който Китай се опитва да нареди, така че дори тази по-странична позиция на Пекин в някои от експертите буди изненада, но такива са реалностите към момента. Добре, тогава, Жика, знам, че се ограничим във времето и за това... За съжаление, последни думи казвам. Благодаря ти на теб, благодаря и на всички, които участваха и стигнаха до разговор. Тук. Да, и стигнаха до тук. Отново пак призив, както всеки път, за коментари най-вече, за това дали си съгласен, дали не, какво ви е интересно, какво не е. Опитваме се да водим разговор в същото време, да споделяме някои неща от интернет, така че да е малко по-интерактивно, по-интересно. Информация така, с която разполагаме. И това общо взето. Чао от мен, до следващия път и